11 февруари е обявен за Европейски ден на единния номер за спешни повиквания 112. Център 112, слушам ви. Център 112, слушам ви. От кое населено място звъните? Ало! Има ли пострадали? Има ли нужда от медицинска помощ? Център 112, слушам ви. Това платното за движение посока на къде е? Добре, разбрах ви, приятел, сигнала. Телефон 112 се набира безплатно от всеки стационарен или мобилен телефон без код на населеното място. Повечето страни неправомерното използване на този телефон подлежи на наказателна отговорност. Център 112, слушам ви. Вашето обаждане е нерегламентирано. Ние не сме контролен орган. Това не е телефон за шеги, това е спешен телефон. Заемате спешна линия, прекъсвам връзката. 5521 са получените през 2020 година сигнали чрез единния спешен номер в шуменската полиция. Най-голям е броят на обажданията за шум и нарушения на обществения ред – 2689. За хулиганство са приети 1319 сигнала, 43 са за опит за самоубийство. За кражби – 154. Полицейски екипи са реагирали на 97 случая след сигнали за проникване в жилища. Кажете ми какво се случва там? На кой етаж е пожарът? А вие в момента сте в дома си, така ли? Газифицирана ли е сградата? Контактна ли е, неадекватна? За унищожаване и повреждане на имущество са приети 48 съобщения. 22 са обажданията до оперативните дежурни за опити за телефонни измами. Когато сте в беда, вашият SOS номер. Набери за помощ.